Добре дошли в поредицата Формула 1 речник. Приликите между Формула 1 и авиацията са многобройни, но в основата им е аеродинамиката. Крилата на самолетите са проектирани да създават подемна сила, която ги издига във въздуха. Това е възможно благодарение на дизайна на крилата. Те са оформени така, че въздухът преминава с различна скорост около горния и долния профил, което води до разлика в налягането, която изтласква самолета нагоре. Във Формула 1 инженерите използват обратния принцип. Вместо да създават подемна сила, те използват аеродинамиката за генериране на притискаща сила, която натиска колата към пистата. Това повишава триенето на гумите с настилката и позволява много по-висока скорост в завоите, както и чувствително по-добро спиране и ускорение. На практика, крилата на колата работят обратно на тези на самолет. Основна концепция във Формула 1 е така наречената аеродинамична ефективност. Целта на инженерите е да постигнат максимална притискаща сила в завоите и зоните на спиране и ускорение. В същото време челното съпротивление, което двигателите трябва да преодоляват, е необходимо да бъде възможно най-ниско, за да може автомобилът да постига максимална скорост на правите. В постоянното търсене на най-бързи обиколки, инженерите постоянно преследват този сложен баланс между стабилност и максимална скорост.